Заклех се. Заклех се. До тук бяха обещанията, от тук нататък започва действието. Така че да се захващам за работа. Благодаря ви. Всяко прибързано действие на българското правителство, всеки позитивен предварителен сигнал, виждате, че може да се тълкува превратно като някакви отстъпки от българската страна. Програма за 75 лева добавка към пенсиите за всеки, който реши да се ваксинира в следващите месеци. Защо ние сме били тук на това място и никога до сега не е слизал наш министър-председател да разговаря с нас? Знаете ли защо съм тук при вас? Защото е важно. И последният елемент на този бюджет е, че този бюджет е социален. Този бюджет не изостава никой българин да бъде в под линиите на бедност. Заклех се. Заклех се. Стига сме се делили на различни групи. Време е България да каже: България е единна.
Тихо! Тотално, гадно... Върнаха ни в комунизм. С нощи вечеряме, с децата, влизат цивилни, униформени, поемни лица, разтоварчиха, разтършуваха цялата къща. Тихо! Дворове, себе! Никакво обвинение! Не сме говорили за военна подкрепа в Украйна по никакъв начин. И всичките тези фалшиви новини, които бяха казвани доскоро, мога ясно да кажа, че това не е факт.